Здравейте, аз съм Людмил Ангелов. Искам да представя шестото издание на фестивала Пиано Екстраваганца, което предстои в София от 23 септември до 23 ноември 2016 година. Много се радвам, че имам тази възможност да ви кажа, че за шести пореден път този фестивал, който се появи през 2011 година, може да предложи на меломаните, на всички ценители на класическата музика една разнообразна, много интересна програма, както винаги сме го правили досега, и да продължим нашата мисия, която е да представяме непознатата музика, да върнем към живот на сцената произведения, които са останали в сянката на големите шедьоври, но поради тази причина не бива да ги забравяме, не бива да мислим, че те имат по-малка стойност. Напротив, ние търсим именно стойностните, красивите произведения, една музика, която радва сърцето и душата на всеки слушател. Така че аз единствено искам да ви поканя на нашите концерти, които ще се състоят в прекрасната зала на Централния военен клуб, в Националната художествена галерия и в зала България, където ще бъде концертът на закриването на нашия фестивал, на който ще имаме удоволствие да чуем носителя на първа награда на най-големият международен конкурс Фредерик Шопен във Варшава от миналата година, 2015. Това е корейският пианист Сънг Джин Чо, който ще гостува за първи път в България и който в момента е едно от водещите имена в нашият така интересен свят на пианото. Заповядайте на нашите концерти, ще ви очакваме с радост.